Здравейте, хора! Днес ще построим една модерна къща. И да. Нека да започваме. Ето да си оправя камерата. Ето, значи ще трябва. Ето, тези материали. Да, няма да са ви нужни. Ето, тези материали ще са ви нужни. Значи, cobblestone, bridge door, glass pan, bridge wood planks, кварц тейрс, нещо такова, и блоков кварц. И да. Сега ще ви я покажа. Да. Нали сега ще построя. Трябва да направите и такова нещо. Но тук да има такова. Ето, е така. И така. Това ще служи стълбите. В този момент съм да направя. Всъщност не, това няма да е нужно. Да, започваме с другата част. И друга част е насам. Това и да. И така трябва да ви се получи. Сега оставя. Е така. Така. Това едно така. Едно е така. И да. Това трябва да се получи. Което давате само. И това е така. Това е така да се получи. След което трябва е така. И е така. Всъщност не е така. Е така. За вече да почвате с къщата. Готово. Тук. И така трябва да се получи.
сега само. Така, това трябва да горе. И така трябва да я отгоре самата къща. И така трябва да отгоре вашата къща. Вижте ми другите материали. Така сега си измислям само да ви кажа. Просто ако ми дойде на ум да направя нещо подобно на това. Тук съм направила едно блокче. И така поле ще разширим. Тук това е стъкла. И с него сме готови. Така. Това е такова. Ще... няма сега да ви казвам. Вие сами ще видите. Чакайте, че тук е много блокче погрешка. Така. И включително тук. Същия начин. 50% от тази къща е остана така. Така. Само един момент в настройките трябва да направя нещо. Ето. Трябва да вести стъкла. Ето я. Почти е готово. Сега започваме отгоре.
Бе, хора, ще продължа слипа, когато свърша с къщата. Да, после. Хора, ето е къщата. Хора, ще я обзаведа. Тук е наръчната врата. Че се бро ще обзаведа. Но сега пак трябва да го слича. Да, после. Та хора, това е къщата. Тук е спалнята. Ето е него. Торчове. Тук не е кухнята. Ето. И да, хора. Ако ви е харесало това клипче, напишете в коментарите. Лайквайте, дизлайквайте, абонирайте се, дисабонирайте се. И това ще чуете. Тук един момент. И това ще е всичко от мен. О, да. Между другото, ако искате да ви покажа как се прави кола в Майнкрафт, ще ви покажа, но тя няма как да кара, нали? Да, това ще е всичко от мен и бай-бай.